нашето село си правим този обичай всяка година. Остала традиция от стари времена. Като са за пролети, един понеделник ще станат ергените рано и ще идат в гората. Ще осечат две дървета. Едно за мартак, едно за въркяшка и четал. И ще го занесат на поляната. Ще забият въркяшката и ще чакат момите да се въртат. В това време момите се нагиздат, наконтат нагиздат, идат на въркяшката, едни пеят, едни играят, едни се въртат, стари хора идат, дяца гледат, че е много хубаво и весело. Старите хора разправят, че едно време имало много бяс по кучетата и по говедата, да ги въртеят, да ги не лови бяс. И хората почнали да се разболяват. И те измислили въркяшката да се въртат, че да са живи и здрави. Така разправят старите хора. Па сега нема бяс, но па си правим въртяшка. Па като се сберат на поляната, зафатат да играят разни игри и зафатат да се въртат на въркяшката, цяла неделя карат веселба до край. Продаваш ли ти, бабо, пилето? Продавам го, залагам го, натурчим го, дам, те пак го не дам. Ами се сади с дясното коленце, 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 коленце. Дойде време да садиме пиперо, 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 пиперо. То се така никой не сади, не сади, не сади, не сади. Ами се сади с острото ностенце, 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 ностенце. Ягода! Ягода зад мен. Киреша тука. Хайде се, хайде!
И Джумала много стар обичай. Като му доде времето, сберат се от селото всичките ергени, които не са одели войници. И направят Джумала, облечат се циганки. Един водач ще поведе Джумала, ще го води из къща в къща, доде обиколят цялото село. Па циганките, като са начернили, наджинджурисали, па са замаскирали, да ги не познаят момите, па ги напнат, па фъргат брашно, момите цвърчат, гонят ги, стая нищо и никъде, децата припкат и тия смеят се, всичко стая весело и убаво. Като върват, ще влезат в двора. И стопанката ще излезе да ги посрещне. И циганките ще дари с брашно. И ще гребне с ситото да е сита година. А те поскачат, задяват се с момите, играят, викат, веселят се и дигат вряв. Невястата си върви с младоженика, па има един крадец, дето се бие, та иска да откране. Па младоженика трябва да се пази. Хайде, да сте живи и здрави! Здрави! Да сте живи и здрави! И Джумала ще вземе да играе и тя ще го поръси с вода. И той ще да полегне нивето от плод. И ще стане да се изтръси житото в камбари. Секунд! Секунд! Като влезе Джумала във всяка къща и ще обиколи цялото село и ще отиде на въртяшката да се весели с всички, които са се събрали там. Кой ще купи гердана?
Ама като се качат мома и Ергени на въртяшката да се въртат, значи харесали са и после ще се залюбят.